пред него. Но ти дебеляко е тъп. Къде бе? Здравейте хора, това е втори епизод на тази кутия. На дебело е тъп. Те камъни. Изкърти ги, бе. Изкърти камъните. Май ти ги взех помежду. Дай ми само едно такова, аз искам да имам едно нещо тук с то айрон. Даже малко по-натук ще го сложа, за да му бъде с такова. Добре, сега какво да крафтвам, мамка му? Бам! Патрони! Да се крафтват патрони. Мога и аз да си крафтна патрони, ама какво да си крафтна? Един Iron Chest, в който да се стакват патроните. И нека се стакват, брат. Аз след малко отивам да... Ще поизчакам да се понакрафтат малко, отивам да се бия. Да ги чистя те отдесно. Защо ръшкаш, бе? Защото не ми тръбеш. Аз не знам ти защо ги водиш към нас. И ни умря тока. Това те пути. Явно, че на един бойлер на два енджина гори много, е. То автоматично ли ми се емва към тях, да? Автоматично шейва на 5 секунди. Не на 5 секунди, на 5 минути. Ама автоматично ли се емва към енимитата, брат? Не, трябва да с мишката май. Нещо ме плювна между другото. О, да бе ми случи патроните, бегай. Сега че е бегай! Ще изкрафта патрони. Преди беше много смело, ама сега е бегай! Пък крафти патрони. Аз не скрафнах доста. Май. Виж как ме гледа, не издържам, нека спре, нека търета да избие всичко. А они са две такива тук. И търета кюмре. Брат, търета е пепега, май. Он това турът не направи нищо. Търета е пепега. Тя ги строи, а пак. Нямам патрони! Дадох ги на търета и той търета умря с тях. Нямам в мене никакви патрони. Добре, готово. Браво, разчистихме се. Те ще се Тъма върнат. нарисъчнахме лоджика. А? Тъма нарисъчнахме лоджика. Имаме вече подземни конвейери. Имаше Build Immunity Equipment. И сплитър. А защо не шибнем и сплитър да дава и кол на горните, къде копат копър? Шпитъра не бачка по този начин. Шпитъра просто от една лента да ги направиш на две. Примерно как сега е айрона, нали? Една лента да ги направиш да са на две ленти. Да не моля да направим кола да е на две ленти. Може бе, просто ни трябва още печки. Едната лента да отива нагоре. Трябва ми много айрон. Може че с други печки просто да направиш. Опитам се крафтват патрони, така че. Не печки, а такива. Майно. Дрелки. Дрелки. Други дрилове и да ходят натам да мек, да. За дриловете ми трябва айрон, не тук че си избием. То ни трябва още една дрилка ни трябва поне. За кол ли бе? Да, не за кол, за айрон. Че тук За- ботълник. Аз викам повече печки бе. Но тук няма смисъл за повече печки, последната печка не работи. Аз правя два дрила, за да мога да ги сложа да копаят кол при това, при другите печки, при копара да са. А ти можеш, примерно, с тия лонг хендед тишъртерите, да направиш така, че да има една лента разстояние. И примерно една лента да е само за кол, които да взимат и да дават на печките.
А другото талента да е за ресурси. Да ме как е долу, нещо такова, че го видим да го погледнем долу. Панем. Та да. Аха. Само мога да го пусна това да минава тук. Дебеля. Или не? А що не Преди толкова. Баща ме разправя с някакъв момент часовник, бе, брат. Те печки няма да умрат никога за кол тук долу по мъщрото. Но освен да автоматизираме и това, защото ни трябват конвейери. И да автоматизираме бойлера. Ама да бе, трябва айрана бе. Аз наприх имам... Правим 30 конвейера, демек 60, имам един сплитър за кола и underground белтове. За нагоре, защото ще бъде много досадно така навсякъде с конвейер. И някой изчупи пола за айрана. Кой? Де за айрана за това. Смисъл, аз пак те разбирам защо изисква толкова много мозък да го сложиш до инсъртъра. Да сложим от тия дългите ръце, бе, пак. Затова искам то по-дълго него. Не, просто мога да направим така, май. Сложи го там да захранва тия дрилки. Е така. Прави един сплитър, така. Аз имам сплитър, имам всичко. Ама тук не знам, сега нема минава конвейер белта, не? Оди да не мога да минава, сега че видиш. А ти няма да мога да минава. Ама... Нема къде... Не може! Оди да не може. Не може просто да го направя така, аз съм го направил долу с конвейери, отделно печки и това добро, за да не захранват печката. Не искам да е по-конвейер. Нема ли по-големи такива, повече обхват да имат? Има. Трябва да ги разсъдичам. Но за техни трябва стомана. Не трябва да разсъдичам и стоманата. Да, дори са дългите. Или ти нямаш. Нямам, мене. Нямам никакъв айрон. Ама то нема дълги, не смисъл няма как да ги захраним дългите. Оди да няма. Защото са го направили по тъп начин. Так. Може да захраним две. Да, аз това мислех да направим просто. Махаме просто всичко. И оставаме на този конвейер така. Чакаме тук са един поп в средата. И съм обърнал инсертъра, защото съм бавен. Ти си луд, бе! Мани се, пречиш ми. Добре. Трябва да го автоматизирам, това ми писна. Не, мен ми писна. Направя просто още един сплитър на тук. Аз имам, на. Тъй, имам. Вземи. Дарох ти дрелка. Значи такова. Тук конвейер белта май е фул с кода, ти кажа. Заеби го, нека си има.
Викам с Underground Conveyor го правиш, бе. И въпросът ми е сега, Аз с Underground Conveyor, но там ли да го правя, моми ли си, бе? брат, и направи с това, ако мога да попитам защо по дяволите Копър Ора просто е така подминава печките. Защото инсерторите са по тъп начин сложи. Добре. А между другото аз имам доста кол в мене. Ще го разхвърлям на лево. Не трябва още аеро. Трябва да сме на този инсертър с тоя. Да направя така. И вече няма да имам проблеми нито с копъра, нито с нищо. Пък по-натам ще го експандваме. Няма ли да е по-лесно? Не, то е на 99% ресърчното това. Кое бе? Logistic Science пак. Не на 99 бе. На 39 е. А на това като цъкнеш, що пише 99 на лабораторията? Защото на толкова е Potion и на толкова е свършил последния Potion. И някой е махнал, за да сложи fucking конвейер. Кой може да бъде това? Става Underground да минава под това. Аз той му викам с Underground, ама той не е. Он си строи как отпадне. Underground такова, я да не го правим това 5 годин, бе. Да бе, ама са заради тебе. Ето готово. Кола си минава, айрана си работи, всичко си има. Почнаките си работят, ресърчва си се. 200 IQ. На твоите е 20. А моля да крафне ми някоя друга на ръка и така да не ги чекам. Много бавно става. Моля, слабна чест, да мога. Май повече. Чай да си взема с няколко патрона, така да имам 3 изпълнител в мене. Минава и събира. То е... Ева, че хейтерове. То е хейтер, бе. А ние примерно сега ще трябва да направим една машина за тея, така ли, за зелените площни после. Да, ама там още и черния са. Там го беше направил вчера. Даже много добре го бих направил, само това ще кажа. Баш па добре. Продукцията на Кол ще бъде голяма. Бобов долу. Трябва ни... Satisfaction още малко, че митне това. Продукшена. Satisfaction още малко, че мине продукшена. Не, бе, 1.5 е. Продукшена ни 1.8. Погледате, продукшн статистика. Натисни едно от половете. Цикни някакъв половете, да. Да видиш. Половете. Да. Satisfaction. Това е колко ток такова и това продукшен е колко ток правим. 1.5. Какво правиш? Продукшена е 1.5. Какво правиш? Правя неща! На това няма ли да му трябва още една такава?
Дай ми айран, момче, дай ми айран, айран трябва, бе. Много зорче, видиме. Ще се направим. В момента бойлера гори повече, отколкото май инсъртъра мога да смогне да слага. Ама няма ли по-бързи инсъртъри? Кога се отпуска? Има. Сини. Трябва да ни само 30 червени potion. Аз слагам, просто го пускам в кю. Тебе добре. Тур още 2 енджина тук да има. Че не смогнат ли бойлерите? Че смогнат. Ай, брат, какво стана с графата? По едно време гледам. Нема ток, Има, бе. Нема. Има, бе. Има, то просто мана това. Направих го. Не може да завъртим това, бе, пайповете. И че... Мога да въртиш пайповете, ама. Как? Като сложиш пайп с... Примерно, ти мога да пускаш Steam по пайповете, така. И да го сложиш енджин и да го експандаш на там. Трябва го слагам. Ама защо само на един бойлер, е? Защо на един бойлер върза 15 такива, е? Чакай. Аз си мислих, че бойлерите са заедно. Пред ток, бе. Знам. Не, вече е спрял ток. Вече има ток. Ако фъка някакъв полз да стане от другата страна. 4-5. Има ток вече. Колко продъкшн? Да, 4,5 на 1,6. Добре. Science пак ресърчите. Копъра за сама е добре. Проблем обаче, че е върнал, това едва смогва. Защото някой реши да сложи 5 енджина на един бойлер. Еми сега в момента е просто 3 енджина на един бойлер и 2 енджина на другия. Да, и пак едва смогва. Как смогва едва, бе? Има си 5, бе, той се слага, той се държи 5, като стане 4, той се слага едно, бе. Докато изгори другото, он ще служи. Зелените почни се крафтват буквално по същия начин, както се крафтват червените, с повече ресурси просто. Трябва да ти транспорт бел, трябва да ти инсъртър за potion. Трябва да направим продукшн. Аре, занимавай се там. И познай какво, айрана пак не стига. Как не стига? За какво не ти стига? За шивани печки. Аз почвам... ние сме сега в стил процесинг, все още направим зелените почни. За зелени почники. Не, ресърчнахме ги. Да, бе, не сме ресърчнали. Да, бе, но все още не правим нищо с тях. А трени стоманата ли? То стоманата се разсръчва с зелени почни. Не, с червени. С червени. Ще мога правим ние. Просто можем да сложим в кюб по-големите полове, ама не трябва 120 зелени почни, не 120 червени. Освен да почнем да правим факани зелени почки, не да? И да. И слагам... Добре. Не. Аз да направим едната част, къде изисква инсъртъри да крафтват, и напред така, къде изисква транспорт белтове. Но транспорт белтовете е влъща. Как, че се скарате от някой, че направи нещо грешно? Ама трябва айран трябва. Айран да, аз в момента увеличавам продукшена. То да ме ти трябва те така. Две ръчици. За тук. И тук.
Айрон е кът. Така, 2 лонг, 4 такива. Едното за кое го направи да крафтва? Едното го правим да прави гирове, другото го правим за белтове. Това къде Ти причам да си избра по-сложното. Да, осъзнах се тук-що. Чакай сега. Нищо. Но па трябва да граби айрон от тук, реално трябва да грабим. То всичко трябва да граби айрон. Така, тремия си. Няма да взе продукцията на айрон да се увеличи. Ето, още 2 печки служи го. Така. Трети още инсъртъри. Чай са. Так, какво ми трябва за това? Underground сега. Трябват ми... И къде ще направиш това за зелените почники? Аз ли? Да. Защо аз? Защото за зелените почники вижда къде ще се сложи, където да е близо до лабораторията. Ще да знам на къде да сложим белтовете. Аз обмислям. Нека да е тук да пернем машината. За това. Те тук примерно. Лените полшени, да. Те тук че е турен. Аз събирам конвейери от тук. А Copper Wire, за да крафтва Copper Wire, трябва да му направим още една асембли машина, нали да? Трябва да направиш асембъл машина, която да взима бронз, че да прави така. Да. Това го схванах, това не е толкова сложно. Добре, схващам го, бе, брат. Значи по тази логика аз мога да сложим. Факт няма да имам местото, как иска да го направим май. Не, защо? Дебеляк, мръдни се. Е така. Така, ти То сега... слага ли го на... Да, слага го на конвейер. И сега ще имаш Iron Gear Wheel. Добре, така. Абе, ти кажем, че е малко да си набера конвейери, аз ще ми трябва. Това ще те пълни, добре, така. От тук обаче ще ми трябва един дед да го изкарва. О, Иво, така ли че ги направиш ти? Добре. Защото аз тук мислех да фърля един конвейер, да фърля отдолу. Да ми носи геровете. Само не умешвайте конвейерите, защото мога да пратиш гировете при кола. Да, това се опитвам. Да ги не умешвам. Абе, къде мисля, че знах всичките полове, аз ги наспамих на лево надесно, да. Чому да му това? А тук го махнем, баба ли си майката, да? Дай ги тези почники, бе. Сложи ги тук. Това какво трябва да прави? Това трябва да прави почники. Да прави гирове. Това ще ги взима тези гирове и ще ги пуска на конвейер. Ти мога му сложиш. Да, ти мога го филтърнеш, помежду другото. Това е филтърнено. Мога да филтърнеш грабъра, като го цъкнеш и има use filter или whitelist или backlist айтеми, които да не ги бара. Просто да си минат покрай него, той да не бара нищо. Добре, я моята част си я направих, сега да ги трябваше да направи за инсъртерите. Да, аз ще направим просто, че не се осмислям как става сега това. Това тогава ще дойде. Underground конвейера не може да завива. Да, усетих се. Зато просто ще го направим така. Дойде тук ми трябва да излиза. И го бърка. Меша ли ги така? Не, е така обаче не ги меш. Исках по-назад, бе, брат. Оти бе, нека си е така тук. На едно ниво са. И после само го пускаш и после омешваш инсъртърите с това и там машинката си знае работата. Обаче имаме толкова много кол. Сега ми трябва... Кол никога не е физишък. И то пол, ако мога да сложа тук между конвейери, че бъде по-хубаво. Аз съм чувствал, че ние в момента не правиме кой знае какво.
Просто на всеки има рандом полове сложени. Ето гирове, айде. Работещи гирове. Асембли машина, която да крафтва Copper Wire. Така. Тук после ми трябва асембли машина, която да крафтва Поне тук може си, вместо да крафтвам аз конвейер, има просто да задържа и да събера всичко от конвейера. Иво, мръдни се оттам. Аз ще ти преча. И това какво ще прави? Не справим глупости, стои. Това трябва да е тук. Това ми напомня на вчера аз. Че сега да крафтнем. Аз нямам айрон да крафтнем повече работа, чекай малко. Това айрона се превръща в конвейерове. Ще трябва да оправям тук тъпотия, брат. Махни ми се сега от главата. Аз го правя. Разкарай се. Добре, ти го правиш, ти го беше раздалечил. На! И то може да стане до другия. До инсъртъра и да не пречи на нищо и да си фаща ток, да си прави ток, да има нов рецепи. Electronic Circuit. Трябва Iron. Това директно може ли директно да ги поставя на подземния или трябва да има един конвейер да е преди него? Май може. Може. Може директно. И след това няма да излезе да си направим малко дефенс. То има тук един чест пълен с патрони некъде. Има 120 патрона в него, защото май малко не стига Iron. Май малко не стига ток. Но ти ток не ти стига, как ток не стига, бе? Да си му тори му полове. Да бе, знам. Ама сега ги дропва са на земи. Спокойно, като дропнеш белт, то ще си го вземе. Добре. Ма на него не му трябват църките, на него му трябват инсъртъри. На мен ми трябват инсъртъри. Ема инсъртърите се правят с Electronic Circuit. Да, и демек сега трябва да от някъде да вземеш Iron да се дава на това и едновременно с това Iron гирове. Да. Iron ще се дава, той е от тука. Така и ама Iron гировете? Ето ги, бе. Ти виждаш върху тях. Да. Добре. Ето една асембли машина, която ще крафтва инсъртъри. Ето един пол. Добре. Ето и още един тук инсъртър да има. Напри ли го там един инсъртър? Малко наеба нещата. Няма да слагам един пол за един инсъртър, просто ще завърта конвейера. И сега дай Iron. Ето от тук викам, че ще фанеме то Iron. Така. Брат, ти просто ще го умешам. Просто ще го умешам с това и той ще си бачка. То хубаво, ма. Що? Забавиш продуктчета. На какво? Аз ще да пратим Iron от тук, бе, брат. На инсъртъри. Добре, аре. Прати Iron от там, аре. Къде сега изчезна? Трябва ми Iron, брат. Аз имам конвейери, бе. Ама, понеже са Защо го мешаш, бе? Защо го мешаш? Обясни ми защо го мешаш. Ай, защо да не го мешам, бе? Мръдни се, разкарай се. Защо да не го мешам? Добре, защото сега тази ръка не ги пипа.
Защото може би е наобратно. Не. Кой не ги пипа? Защо не взима инсъртърите, не ги слага? М, Защото е пълно. Ето ти. Да. Уве. Така. Това е най-малото нещо, което съм виждал. Работи ли, бе? И палме шахте продукцията. Ако така е окей. Така е окей, Сега защото нужните Сега направо материали даже са... правим един фаст инсъртър и го турам тук. Ама няма рес... А, не има ресърчен ти фаст. Брат, направо правим 20 фаст инсертера. И отивам долу да сменявам за продукция. Имаме ли ги вече? О, да. Ама това хаби още 100 мегавата отгоре. Много ти е на кур. Толкова има, бе. И то фаст и съртърът не работи. Или от тук. И тук трябва да служиш. Защото тук е много бавно прави зелените посоки също. А, да. Трябват ни още една лаборатория. И още ни такова. Още една асембли машина за зелени повършени и за червени. Уни червените се правят бързо, но... Защо просто не крафт още една лаборатория и... Кратко ми. Никой ти ли ще зареждаш? Ще намерим. Отивам да правим малко повече айрон да се прави. Ние в момента ресърчваме трябват ни 75 полшена за хубавите печки, които пак са на кол, ама пекат по-бързо просто. Уни печките смогват да ти кажем, просто ръцете не ти смогват тук. Чекни печките, да то в печките има 5 айрон, бе, брат. Всяка печка има 5 айрон. Не, и печките имат по едно айрон. Максимум 2 им се стапва. Еми, още крафтвам инсъртъри, между другото. Меням твоите инсъртъри. Но това си имам вече сини, бе, брат. Просто мога да ги цъкаш и то само се апгрейдва. Ага, нищо, аз ги смених. То хубаво. И аз мога да слова още. Той спи червени ли, бе? То какво ще правят червените полшенки, бе? Гири и такова. Бро, нямам айрон. Имам асембли машина, ако некому трябва. То аз имам 4. А защо сплитваш почните, като той без това ги прави много бавно? Така. Добре. Защото не ми се занимава. Да такова пчела продукция на факъм бронз и там го учи да са. И е много припълнено тук. Ако искам да го направим наново, че трябва да разгубим цялата база. Еми, разгубявай завода. Въпреки, че така май действа, в смисъл. Трябват ми само е такива няколко. Дриловете един до друг ли да ги слагаш? Плътно. Кое? Дриловете електрически. В смисъл така. Да, бе, ама тук има 1500 айрон, къде го служи този дрил. Нищо, то като свърши орал долу, той ще се разреве дрила. Ще кажа, брат, няма какво да купая. Просто да направя друга продукция на бронз. Айде да починаме с втория завод. Сега да мек по същата процедура ли го правим? Да, той е просто отзад още няколко дрелки да има. Въпреки, че така много малко е. Expected resources 9,1k. 10k. 11k. 12k. Че си крафна с няколко дрелки. Бе. Че аз тук да... Айде, мога да бацна това нещо.
То дрил на какво работи, бе? Абе, много ме кеф как тук не постави инсърта. Къде, бе? Тук горе на тези новите печки. Защото аз си ги крафнах още, аз нямах. И пак нямам, защото няма айрон. Аз го обърнах, май. И вече от един път имаме гап на айрона. Тя малко да се съберем в този случай. Съвсем скоро ще сменяваме печките. Следващите 80%. Съвсем скоро. Съвсем скоро, да. А що не ресърчи? А? Ще видиш. Ума избега. Каза, ще не разсръчнете и мъкна. Ума избега. А му звъна телефон. Та асембли машина, не мислиш ли, че не може да крафтва толкова много полшани? Да, бе, сега го правим. Чекай. Не виждаш ли факания бронз как минава отгоре? И че тия грабари се бият за една полшанка. Добре да се в Пакистан. Демонетизиран. Той каза Пакистан. Това защо е слагал на рандом полове един до друг, бе? Кой ги слагал тези полове? Кой беше? Махна го вече. Кой беше? Кой беше? Да го бадна. Я, толкова има в джобовете. Патрони има. Че му дадем патроните, му ги стакнем на другите. Той има 10 000 кол, бе! Той ще го прави челия кол. Има 300 кол, има 400 копър, има копър орове. Той умира. Звъдна му телефона и се опитва да джойне. Поне Iron продукцията вече не е Как гапната. Как да дропна всичкия кол, който без да искам пикът? Ама по-хубаво го сложи в печките. По-хубаво стакни го на макс в печките, то те така и така са пълни конвейерите. Печките не са ли стакнати на макс с кол? Не, печките са... То не се стакват на по 4 или на по 5 просто вътре. Май взех колата. И аз вече нямам кофна. Те са на 50, аз ги сложих, дай на тия тук долу трите. Няма, това е моя кол, дето има. Сега по-просто седиме и чакаме. Аз сега правя продукцията на червеното. Да направи още една продукция на зелено. Може. Да те направя още една лаборатория. Долу има 2 милиона айрон, който искам да взема. Чакай, ми трябва още една лаборатория. Мен ми трябва просто да направим зелени полшени да идват към твоята лаборатория, нали така? Да. Въпреки, че то вече имаш, мисля, тук съм Има го направил по този начин. Мога ли или не? Мога ли викам или не? Принципно можеш, но в момента нищо няма да подобриш, тъй като вътре в това е стакнато, тук на Белара е стакнато и тук ще е стакнато. Да, аз нека да направим още една лаборатория с червени. Вземех да направим още една лаборатория, да. Ама къде да направим? Трябва да е някъде извън, но и тук ще става много... Не може ли е тук да направим, виж? Ето ти. Е тук, примерно. Нека ли. Там няма да има место за асембли машини.
И хора, това беше края. Абонирайте се, лайкнете и да, чао.